Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Фактер 214 този клип. Ще оцеля на моя новата поредица. Да започваме. Значи, първия път без да правя скриншот. Добре. Мисля, че ще има евент, но не знам какво трябва да правя тук. Добре. Добре, значи ще тръгна към тук, пък ще отида да събера дърво. Сега ще тъна, вчера съм да прочита на тази табелка, какво пише. От тук си... Добре, чакай, те съм да я дали на тук, няма. Ларп има ли? Да, ларп има. Ларп survival. Така. Една ларп survival. Опа. Къде сме? Така, добре. Оправи се. Ето тук някакъв пик се направя къща. Ако става. Направим малко засича. Той се направи къща на своя резиденс. Така, значи отлезем дърво от ето дървче. Добре. Ще ми трябва малко, пък колкото къщата ми ще е в минане на тук, на земята. Така, значи ей така пътечка да се направя за къщичката. После ще я закрия и ще се разденсна всичко. Така, добре. Така, събрах камък. Така. Аз поставя крашки тела, ще направя на печка, защото ще ми трябва на печка и добре. Само да събера малко дърво, за да направя чаркол, защото да сложа малко торчо, иначе много тъмно. Клиповете няма са дълги много, защото не ми са прави някакви дълги, дето трябва да са так от 1 час. Добре. Шит. Чакайте, пак ми трябва дърво, защото забравих, че ми трябва да го преработвам. А трябва да направя такова, да го сложа в печката. Така. Тъй. Опа! Той е каската, ако ме взема джакпот. Добре. Малко гумбяса ли има тук. Каската му. Много яко. Добре. Шет. Така. Много яко. Добре. Вече имаме каска да не... господа. Така, още 2 дърва да сложа. И ще направя, ще я разширя малко. Вече имам някаква каска и джанката и то. Добре, че той зомби беше там, че да му взема каската. Добре. Готово е. Направя малко пръчки и да направим торчо. Така. Направим една брадва така дървена, да сложа, направя резидент. Така. И така да започне резиденца. Добре. Значи така. И тук. И отвътре до... може до...
Само да видя къде. Дой тук. Така. Risk select vert. Така. Risk create pop. Хубаво да се нашъл кръста. Няма проблеми. Няма трябва да съберем пари. Но аз пък имам. Но резиденцията е много пари, защото трябва да съберем пари. Добре. Нали ще тук. Малко широка да направим така. О, айрон, супер. Ще мога да се направя нещо там. В другия епизод ще ходим в мината, ще направя хубава къщата и после ще ходя в мината. Мен ме бърка всяка къща, да събера айтеми и разни къщи. Добре. Тук сложа торча. И след малко ще приключвам епизода. Това ще отщупа, защото много ме дразни, няма нищо. Оу, супер! Зомби с лопата. И ще ми даде лопатата. Супер! Няма лопатата му свърчи, нали? Оу, шит! Точно когато ми дай лопатата и изчезна. Това беше направо бързик. Ох, малкото. Моби! Шит нищо. Не ми се запали. Опа, не се сетна кома. Така, warp survival. И да, това беше от първия епизод. Очаквайте втория, тогава ще се намеря къщата и ще пусна. И да, това беше от мен. Абонирайте се за мен и чао!